Какво става, колега? Пиян ли беше да ги пишеш тия съобщения? Не, аз ти виждам на лайфа и въобще не съм пиян. Аре, ти не ми гледаш Да. видеото на сина ти? Да, гледам на сина ми как излагат всички. Ти се чувства, Да. ти се срамуваш от сина си. Как? Срамуваш се от сина си? Не само аз, и брат ти, и племеники, и всички. Вас бе срам. Ама ти видял ли се някакъв път на видео, какво правиш, си викаш на мене? Аз ли? Да. Такова хубаво кино, направо наречем Ал Пачино. Какво кино, всичко, което е забранено да се прави, ти го показваш на видео. Добре, ти Да. да разбрали, че ние не сме обикновени хора. А кой е обикновен? Да. Добре, искаш ли да разкажа аз за твоето кино? Какво е моето кино? Нико. Моето кино, аз съм мой съм. Не. Пил алкохол. Не. Сега, слушай сега. Ти не да пи алкохол, ти изпи алкохола в България. Какво? Ти изпи всички алкохол в България и Австрия, примерно. Пак ти какво направи? Аз поне не се показвах никъде, пък ти се показваш навсякъде. Чакай, то нямаше Да, тогава такива устройства. Знаехме какъв алкохолик си го знаехме само аз, ти, Да, знаеш го брат ти, ми аз съм и спирал твоите с... вери от андерграунда. Знаеха, че примерно като съм... Да, андерграунд, аз съм спирал с месеци и съм почнал да тренирам, съм стигнал до 160 да дигам, пък ти само с химии. Химии? Това е прав. Искаш стероиди? Ти не тренираш ти само с химии. Искаш стероиди, тейле? Това ли искаш? А сега неща. Не. Не, сега ще дойдеш да оцеля. Аз идвам с предзовката, аз съм доктор Колев. Ти, Да. ти си се лажнал в главата и се превърнал в един старец. Аз идвам да те върна в живота в 95-та. Кой е старец? Не знам, аз или ти. Сега идвам да те оцеля с тестостерон. Да. На 20 км съм, колега. Добре, И идвам да те ай. обода. Ти не си изследвал Да, простатата ти алармира и ще ли видиш дойш. Да, Сега да, идвам и почва да ти става хуя като на 15 годишен. Да, ще има тези глупости. Не. Идвам, ще Ама не бе, това за мен е нормално, ама за тебе не е нормално, че говориш глупости. Идвам да те подгоня с иглата. Да. С иглата. Да. Аз съм с иглата. Да. С принцовката е в ръцете ми. Идвам. Да. Не. Цял живот с принцовки. Цял Не ме живот занимай с тези ти работи. не си взимал стероиди цял живот, сега ще разбереш какво е нашата стока. Никога не съм взимал и няма да взимам, Сега защото ще това е вземеш, изкуствена работа. сега на 60 години взимаш химикала. и Кой разправяш млад човек на стероиди? Аз на времето тренирах без стероиди и бях много по-силен от другите. Не бе, имаше такова, имаше 50 ръка, когато гледахме Универсален войник. Защо ми се... Ама гледах 50 ръка, обаче без стероиди, пак ти с стероиди защо? ще направиш 50 ръка, няма да стане твоята Не, работа. ти ма побърка. Защо гледахме Универсален войник и се ми се караш да им те питам какво става във филма? Аз бях 7 годишен. Бях на 7 години. Защо ме изрязваше и ме викаш, ще смута някак не ме занимай? Как може да обиждаш сина си? Ама да, това са елементарни работи, примерно не съм ти говорил. Какви елементарни работи? Какви елементарни работи? Елементарни. Обиди. И Ти ме отново ти направи. вика ямбулите едно време за пари и цял живот аз не съм те решавал. Какво да си ме лишава, бе? Какво да си ме лишава? Ти изпиваш парите и черпиш хората. Аз като Кой ти е кажа- изпил парите? Не, Парите като бяха кажа- оставени не, на секцията. Бяха, имаше На кеш. секцията. Не, имаше кеш, но аз знаеш, че на 15 години... Ама имаш и Не. кеш и много те разглезих и затова искам това държа сега. Какво И ме затова имаш разглези, 4 бе? години. Какво си ме разглезил? Имаш 4 години стаж. Слушай, ти някога купувал ли си ми кола? Слушай, ще се скараме. Ти някога купувал ли си ми кола? Спомняш ли си такъв случай? Примерно, на сина си. Колкото ти купи на някой кола. И Чакай! Ама апартамент Кола ти го ли искаш? оставих, нали? Кола ли искаш? Кой ми остави половината пари ги платих? Аз няма се преше. А колко половина 30 Няма хиляди да плати лъжиш. другото от мене? Пилота си е 45 евра дага, бе. Айде стига с 30 Не хиляди, да това пари лъжиш, ще са за тебе. изкарам. Нищо не е, това са трохи. Искаш апартамент ли? Подарявам ти го. Ти Апартамент. сега трябва да влезеш тихото, да наведеш главата и да погледнеш никой. И пак се премине. Не, слушай, И по- сега искам да влезем двамата в психото и ще обикаляме по коридорите. Баща и син, ще ти го кажа като мъж на мъж. Аз съм Аймрак Стораро, ти си Тони. Да, цял живот се при мен и после го осъзнаваш. Слушай Да. сега,
Идвам да се друсаме двамата. Спомняш ли си как се удари, като бяхме на каскада с Теодора? Не, чакай. Сега ще изгостирам в андърграунда. Спомняш ли си, като наредих 2 колумбийски линии и беше пиян на каскада в Слънчев бряг с Теодора? Това го помня много добре. Това беше единствен случай до сега. Единичен случай. Спомняш ли си как беше пиян? Беше единичен случай. Спомняш ли си как викаш, кой е аз ли? Най-голямата черта ще взема. Спомняш ли? Ама ти какво направи после черта с това? Терет вола, стоиш на вратата и пазваш. Аз първо, ще ме нападат във възглавницата в кълъвката имаше 3 Red Bull и седях на вратата и чаках да ги запукам. И той седи и гледа, вика, какво прави? И тя вика Теодора, той си е така, не го гледай и той и са друса. Ама тя беше превъртяла. Не беше лошо момиче, просто превъртя. Те покрай тебе всички превъртат, няма как. Не, папа. Монпер, не е така. Теодора превъртя, защото... Не, Мартин Стрелеца ми даде китайски материал, тя го намери в хладилника Слънчев бряг, издрусала материала, докато няма и гледаме реве на терасата. Аз бях в спато, шибах някакви рускини, тя реве като някой пекинес на терасата, връщам с скача на бой. Тя скача на бой, пистолета е там, иска да ме вържат пак. Тя не беше... Ако не е то на бол, абсолютно никой предава. Няма да имам никакво предаване ли? Спирам стероидите сега. Сега ще подаря всички стероиди на теб, ще дойдеш, ще оставя кеш пари. Трябва ли ти? За какво ще харчиш, като нямаш тестостерон? Ти си вече дартак, даже нямаш настроение да си изхарчиш парите. А и ти си дартак, аз съм дартак, и ти си дартак вече. Не, аз съм брат Пит от филма Троя. Не. Какъв брат Пит вече си дартак, значи от нея с шапките и дето обикалят града ще бъдеш. Не. С капитанска шапка и си говориш сам и всички ще обикалят там. Мамка му, ти си станал прекалено забавен, докато ма нямаше. Да, аз съм ги виждал такива с капитанска шапка и целият град и вика крещи и никой не му обръща внимание. Ти си поне вече 80% се го снимал това нещо. Толкова. Спомняш ли си, като беше в психото и като ти пях една песен? Ама аз съм влял някъде, ма заради тебе съм влял, не за някой друг. Не, аз като бях в психото, ти не си влял никъде. Аз като бях в психото, спомняш ли си, като ти пях една песен? Теодора. Помня и вие пееше до тебе там. Като тебе няма втора и ти се чудиш сега. Да, помня и то са до тебе пееш, аз съм разпълнен на радостта. И да се смееш ли да плачеш ли си на ти е вързан принудително, обаче на него му е готино. Спомняш ли си? Ама дама се нами като излее оттам, после какво става с него, защото ти сега не спираш да взимаш. Да, обичам стероидите. После ще ми се изключи звука, ще изпадна в хибернация, зимата ще гледам филми, лятото ще ги играя. Ама не, ти го взимаш, защото осъзнай, че какво правиш. Ти ще стоиш от всякъде да се показваш пред хората. Не, понякога съм в андърграунда и плувам тихо, понякога. Ама ти го знаеш, това е нещо по-добре от мен, ама сега не мога да разбереш, защото съм тръбнавол. Чакай, текнало ми е киното, нека да не спира. Въпросът е следния, какво искаш да ти донеса, да дойда да ти изкопая градината ли? Имаш ли енергия да си изореш градината? Не, това нещо да правиш, сега имам работа, толкова късно се чуем. А искаш ли примерно да ти докараме една плоча материал Майкъл Корс, да те изшия с... Не, неща. Няма да се друсаш. Не. Пробвай, вземи повече от една-две линии, ще виж как се вижда. Той зато и брат и той е потресен от тебе, като горе онега. Диди е потресен от мен. Какво иска той? Само да седи и да играе мачо и да се бие през челото майка им да еба? Да, иска да купува апартаменти, да се прави състоянието, да се гледа. Да, той си ще да се прави хасиендата, аз искам само да харча и да храча. Да, ти искаш само себе си да гледаш. Аз много време карах тихо и когнито, сега преди 40... Знаеш колко време? 4 години стаж имаш? 4 години имам патрулиране с камион. Ти знаеш ли аз обаче каква стока карах? Ти нямаш представа какъв товар... Да, пък хората имат по... Или вече имат по 20 години стаж. Ама те имат 20 години стаж да си го наврат газа. Аз имам малко стаж. Ти знаеш какво си правил? Искаш 20 години, че стрякал с пръст само и искаш да имаш пари. Добре, какъв е проблема? Аз затова се запазих такъв млад, много хубавто и момче. А какво се запази, ако са виж страни моите познания? Бая хубав ма произведе, татко. Много благодаря. Това хубаво, взимай тестостерон, взимай пилно и ще видиш колко се запазиш. Още си давам не повече от 70. Даш ме една седмица, сега почна с залозите и ти. Чакай, колега, дете, ние сме роднини, какво правиш, бе? Не, аз не го искам това, но знам, че още по-лошо ще става, ако продължаваш с това. С примерно болни. Чакай, сега, ти не знаеш, ама аз съм 50 Cent. Разбираш ли? Аз знам къде си в момента.
Къде? Сега си лета си на 5-я етаж, чак и си за болница. Добре, предния път защо ме предаде на полицията и седиш и ми помагаш? За да вкарам в болница, то прави. То тъй иначе после пак те вкара в болница. Ясно, ама защо ми помагаш, когато ти ги докарваш? Ами аз съм искал да ти помогна, а не да те Ама предам. не, ти Ама те и полицаите бяха такива тогава. Какви бяха полицаите? Нищо не правиха. Такива бяха. Ама защо ти ги водиш, полицай след 7 месеца вика, кажи му на баща, че е бах ти кавала. Той навика да го приберем, ние отиваме отзади, гледаме, той му помага да избяга. Добре, ти... Ами те как да прибираха? Те стоят отзади и стоят скрити на едно място и никой не идваше. Те ги страх да дойдат, те не знаят дали излезат Ами с да, секирата. и ти ма видя, аз те качих, какво има. Ма спомняш си как се изнерви и че я ме изфърлиш на Сливен. Едва ме издържа. Те, нали тирсаха, че по едно време. Качих се в един камион, към какво става колега, целия в Крабишки лайна от 5 км. И това нашо път се го разправили на видео от някъде. Ма не, слушай, защото нотариуса идва да ма взима, викам колега на 5 км съм. И той вика, да, ама има 7 патрулки, аз не мога да занимавам, имам изпит София, вика, оправи се сам маняк. Сам се обаташ, сам се оправи, викам, добре. Долазих едни трактори, комбайни на хората по покривите като Спайдермен. Стояне излез на мегафона, стояне излез, стояне в газа. Мен ми се и бе циганката, направо искам да й разбия лилавата путка в Сливен, ринг. И отидах до Сливен, тая ми сипа някаква ракия и това беше. Да. Слушай, аз идвам, тестостерона е много хубаво нещо, сега ще те оцеля, за първи път ще го усетиш. След третия ден ще станеш като Изкалибур. Всяка сутрин не знам какво ще прави твоята съпруга. Ти на лайф пак. На лайф съм, всичкият този разговор ще остане завинаги вътре в интернет, да знаеш. Да, тъпо ще разберат всякъде. Не, те и те разбраха и теб колко си лек точно ти. Здравей, Ай, колега. от градината оставих Отивай в градината, сега ще чета. Слушай, уредил съм в Израел, ще сменя черния дропс на 2 годишно пакистанчи, почвай да пиеш наново. Казвам ти го да го знаеш. Това знаеш, че го чувам още къде беше психото преди 10 От години. хотел Еди 2012 ти го обещах, сега ще се изпълни. Да, тогава ми говори, че колко години миналото тогава ще да го смениш. Поръчвам ти черен дроп спокойно. Няма да убиват бебето, то просто... Ай ти чувам да Добре. остави градината, да остави водата, Подписала да е ни прилее. декларация за даряване на органи. Имаш нов черен дроп. Добре. Бен, това е подавай, О, татко. Айде, чао. Давай. Ай, чао. Записах ли този разговор? Dreaming about home, and then they say I'm